гласове, мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Гюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. В Деня на детето се разиграха неприятни сцени между депутати в залата на Народното събрание. Затова след малко в предаването. В студиото сме с нашите коментатори. Експертът по комуникации Калина Крумова. Социологът Кольо Колев. И политологът Георги Киряков. Физически сблъсък между депутати в парламент. Опитите за съставяне на правителство между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България станаха очевиден повод за критики от трибуната, които дойдоха от Възраждане. На тях пък реагира Явор Божанков. А неговите думи провокираха това, което и децата в студиото на Здравей България видяха тази сутрин. Дребното и грозно заяждане на пръв поглед в тази зала е само върха на айсберга. Защото изглежда, че една крайна популистка проруска партия просто иска да ни закара отново на избори. Те и сега и след избори ще бъдат токсичен отпадък в политическия смисъл. Говориха между другото и за меки китки, двамата с Цончо и господин Костадинов най-много ни съмняват в това отношение. 10 минути прекъсване. Абсолютно ненормално и нередно е това. Абсолютно ненормално, нередно и неприемливо. Единственото, което аз направих, е да отида да ги спра, защото Явор Божанков беше сам, а те бяха глутница. Ама глутница е точната дума. Този Рошовия господин се пресегна към главата ми, вземи очилата. По този начин се пресегна към главата ми, т.е. той умишлено се пресегна така, че да ми вземе очилата. Напрежението не стихваше и в кулоарите също се стигна до блъскане между депутати. Колеги. И така, заради скандала и сблъсъците, оказа се, че днешният работен ден на народните представители е само час. За грозните сцени и непристъпен език в парламента, първо ще чуем експертът по комуникации Калина Крумова. И да припомним все пак и народен представител. Много... Бивш народен тежко представител. Е. Да. То в момента не знам това дали много захвалба. Така като гледам. Да. Много тежко е да се коментира този въпрос, защото ако не беше много тъжно, щеше да е страшно смешно. Хората, които са гледали пълния запис с целия звук и така нататък, най-вероятно са си направили своите изводи. Но аз си признавам, че четейки материал сутринта, когато това се случи, попадайки на изречение от сорта в Мелето имаше и наплюти, аз много се смях. Обаче след това ми се приплака. И нали, след това съответно прочетох, че имало наплюти, удрани. Извинявайте, обаче хора са счупени очила. Е, как е възможно? Тоест, дали това е трибуната и залата на Народното събрание, или сме на някой селски площад? Защото аз мога да разбера политици в телевизионно студио да имат неприемливо поведение, да кръстосат шпаги. Това да се случва на партийни събрания, това да се случва където и да било, но в пленарната зала, там където трябва да се куват законите и най-вече да се дава пример, вече да започнат и да се плюят. Ако не се лъжа две седмици, когато започна сагата с главния прокурор, всички бяха много възмутени, как той се закани да измете политически буклук, ако не се да, лъжа или нещо думите, подобно. Да. И тогава всички много остро осъдиха езика им. Може би, преди малко това си говорихме с... Благодаря на господин Колев за идеята, но нали, тези хора явно в парламента искат да докажат, че не е само той, т.е. те са негови защитници. Това ли е езика, на който институциите, избраните във властта, трябва да си говорят? Това ли е... За това ли, такива хора ли, аз питам всички избиратели, изпратиха в парламента? Защото ако това е примера, който трябва да следваме, е много лошо. Много лошо е, ако една жена в парламента, и го казвам като жена в парламента, остане в историята с Ела Б. Извинявайте, ние наистина не сме на площада и не сме на партийно събрание и не сме си в къщи, ако в къщи така се държите. Ние сме в пленарната зала на Народното събрание. За мен е много потискащо това нещо и е много страшно. Ти си журналист, експерт си по комуникации. Не е ли най-лесното това нещо, което се случва в пленарната зала?
да се провокира подобна случка. Хайде така да кажем. То е лесно да се провокира. И напрежението в пленарната зала винаги е избухвало, но е избухвало по начин, по който големи хора с някакви известни претенции за експертиза, за емоционална и психическа стабилност реагират. И за култура. За култура. Това поведение е приемливо за площада, за отпред на жълтите павета, ако има протест, ако нещо искаш да провокираш. Но за залата, където ти трябва да покажеш колко си стабилен, колко си сериозен, как ти си човека, който ще осигури стабилността на държавата, ти си плюеш и викаш като махленски селянин. Аз наистина съм бездумни, казвам ви го честно. Не, тоест, намираш ли умисъл в взаимната провокация? Някакъв, нещо скрито, нарочно да е направено? Ами то е, аз съм сигурна, да. Сега ще кажа, аз съм сигурна, че Възраждане са си изкарали актива от това нещо. Просто защото така се случват нещата. Само че аз мисля, че пасива остава за цялото българско общество и за парламентаризма, доколкото той изобщо съществува като такъв. Аз не знам в последните години дали е правена някаква социология предвид това колко кратки са парламентите, но не искам да се задава въпроса какво е доверието в институциите, при положение, че ние избираме такива хора да бъдат лицето на институциите. Значи, ако ти си лицето на българския парламент и ходиш и се плюеш и се разправяш все едно си в къщи или на село, това ли е представителността на българските граждани? Господин Колев, традиционно, мисля, че традиционно във всяко едно изследване парламента е с... Аз не знам дали има да рейтинг или да спадаш рейтинг. С днешната случка аз се задавах въпроса дали дъното има дъно и отговора е не. Има. И ние го изкопахме. Има още. Може да се дълбая още. Ама един въпрос имам, извинявайте, какво още освен оплюването, удирането и чупането на очила да очакваме? Като казвате, че има още на къде. Ами могат да се замерят с екскременти, донесени от банка, някакви други такива. Е, те нямат нужда от идеи, очевидно. Или може би народните представители. Може би не трябваше да го казвам, защото... Да. Но до голяма степен подозирам, че има и връзка с това, с което вие започнахте. 1 юни. Дали на детето. Много често ми прави впечатление, че когато се оставят... така наречените народни избранници, без контрола на класната, което обикновено се изпълнява от правителство или изпълнителна власт. Те наистина се държат като малки деца. Малки деца, които в един момент почват да се бият, почват да се замерят с тебешири, да си чупат химикалките и всякакви такива неща. Наистина инфантилно, абсолютно инфантилно поведение, още повече подчертано инфантилно на фона на това, за което ушким те са призвани и за което трябва да седат на това място. Днеска беше, може би, последния ден, в който трябваше да се дискутира удължаването на бюджета. Тъй като неговото приемането на удължаването, което изтича на 10-ти, се приема на две четения. Така че ако тази седмица не се приеме, то другата седмица няма да има време да премине на второ четене, съответно да влезе в някакви рамки към 12-ти поне. И на фона на всичко това, нали, те се замерят с тибишири и се правят, нали, кой ще бие на другия по-голям запалка или чембер. Тотално безумие, инфантилизъм, без всякаква мисъл за какво си там. А според вас това спонтанно ли възниква е така просто? Защото миналата година на 1 юни пак имаше подобна история. Все пак има и връзка. Традициите трябва да се спазват в такъв случай. Подозирам, че има и връзка и с деня на детето. Все пак по някакъв начин да го отпразнуват. Направихте връзка с бюджета. И това, което искам да подчертая, е, че те не схващат нещо много важно. Значи ти можеш да презираш другата партия, да я мразиш, въобще да я дотвараш с всичко зло, което си искаш. И едновременно с това ти не си длъжен да изпитваш някаква симпатия или уважение към нея. Но си длъжен да изпитваш уважение и респект към хората, стотиците хиляди хора, които са гласували за тази партия. Като
нямаш право да обиждаш тези хора. Те имат право на своето мнение. Ти имаш 300 хиляди, те са взели 500 хиляди. Хубаво. Нали? Може да я мразиш тази партия, да я презираш, да виждаш не всичко черно и страшно. Така и да кажеш на хората, бе, сте излъгани. Но не можеш да се държиш по този начин, де-факто, към избирателите на тази партия. А точно това се случва. Господин Кирехов. Всъщност е много вероятно това да е очакването на верните фенове, верните привърженици на тези партии. От гледна точка на това, че едните искат да оправдаят така решението си да колаборират с ГЕРБ и го търсят през провокация и така потвърждение на факта, че примерно Възраждане е русофилска партия, която ни тласка на изток. И самите привърженици може би потикват несъзнателно своите народни представители към такъв тип революционни действия, резки действия. Също е валидно и за партия Възраждане. Партия Възраждане иска да се утвърди като антинатовска, антиевропейска, антиевро, анти всякаква, която е свързана с евроценности някакви. Без да казва, че е русофилска партия, но твърдейки, че е патриотична. И такъв тип поведение също е очаквано от нейните привърженици и симпатизанти. Това е, което се вижда на повърхността. И пак казвам, за Продължаване промяната и Демократична България е добре в тази ситуация да отклонят вниманието от факта, че те ще се колаборират, ще се коалират, ще се съюзяват с ГЕРБ, техния досегашен архивраг. Ама пак и вас ви питам, случайно ли стават тия неща? Спонтанно ли се случват? Защото не, пак казвам рефлекс. И вие изброихте... рефлексивно, да. Рефлексивно е... Ето, виждаме протестите, които се случват пред президентството. Виждаме протеста, който се подготвя за петък. Виждаме самата революционна обстановка, която се очаква да събаря прегради, да събаря... да преодолява такива... Забравих думата, избяга ми от двете страни. Барикади. Барикади, да. Да. И така, това няма нищо спонтанно в това. Има умишлена провокация от двете страни. Не казвам, че няма. Че само от едната или само от другата. И от двете страни. Търсене е, защото са си направили сметката, че така ще привличат избиратели. А от другата страна си направили сметката, че така ще отклонят вниманието от един факт, който не е удобен. Да. Очевидно има разделение в Продължаване на промяната Демократична България по отношение на това редовно правителство да се направи с партия ГЕРБ. Е, ще погледнем сега след рекламите точно към тази стъпка. На финал направа ли са преговорите за правителство след рекламите? Гледате и слушате Пресечна точка. Втората ни тема. Продължават преговорите между първите две коалиции за съставяне на кабинет. Казват, че са на финалната права. Информацията, че МВР ще бъде на ГЕРБ, не е вярна. Лъжа е, че са обсъждани съкращения на директори в училища и учители, обяви академик Николай Денков от кулоарите на парламента. А президентът от чужбина коментира, цитирам, целувката между Борисов и Петков. Мария Габриел и Денков водят преговори. Мисля, че са много близко до взимане на решение, но все пак докато всичко не договорят, нищо не е договорено. Партията на промяната искат сами да си носят отговорност с включително и политически лица. Ние с Да България отговаряме на техните искания. Обсъждаме различни имена, гледаме кое е най-подходящото за позицията, избираме това, което е най-добро. Веднага искам да кажа отново, че информацията, че МВР ще бъде на ГЕРБ, цитирам, не е вярна, няма такова нещо. Коментар по темата дойде и от президента Румен Радев. Не очаквам целувката между Борисов и Петков да роди нещо друго, освен отвращение, а то не води до доверие и устойчиви решения, пишат още БТА. На лице са атаки срещу парламентарната република. Ще работим за демократично редовно правителство, заяви от своя страна Кирил Петков. За шансовете за редовен кабинет с днешна дата, пръв ще започне Георги Киряков. И да кажем и за нашите зрители, че вече се коментират неофициално имена.
от бъдещия състав на кабинета. По информация на Нова, вече има и няколко споменати имена на постове. До вечера се казва в информацията, че на заседание на двете формации ще бъдат утвърдени тези имена. И така, вашият коментар. Първо, аз по отношение на казаното от президента Радев, може би трябва да кажа няколко думи. Не става въпрос за целувка, не става въпрос за целувките, които Брежнев и Тодор Живков са си раздавали. Става въпрос за ръкостискане между врагове. Хора, които са били примерно 10-12 години, решили са, че вече така са достатъчно изтощени, че няма вече за какво да се бият и си така правят едно приятелско ръкостискане. Не би го нарекал наистина целувка. И не би го нарекал също и отвращение. Това е необходимост. Най-малкото, защото в момента е необходимо редовно правителство. Независимо между кои и кои. Имаше индикации, че можеше да бъде между ГЕРБ, БСП, ДПС и т.н. Никой нямаше против това нещо. И никой яростно не се съпротивляваше на това нещо. Имаше, разбира се, индикации, че с първи мандат може да се случи нещо. Тоест пак между ГЕРБ, СДС и ППДБ. Не се случи. ГЕРБ върнаха мандата неизпълнен. Сега виждаме една ситуация, в която нещата трябва да стигнат. Не казвам, че дали е добре, дали е лошо, ще се види с времето. Трябва да стигнат до редовен кабинет. Друг въпрос е колко ще издържи този редовен кабинет. Това е ключовият въпрос в тази ситуация. Аз, доколкото виждам, Бойко Борисов е така доста обран от към желанието си да управлява с ППДБ и всеки един момент може да напусне тази коалиция. Ще види на къде ще тръгнат нещата. Ако за него проблемите с прокуратурата тръгнат в добра посока, много бързо може да развали тази коалиция. Защото той вече няма да има тежестта на страха от това, че може да бъде арестуван, ако няма имунитет. Затова вероятно ще остави цялата всички възможности в ППДБ да посочат имената. Ще ги гласува, но ще изисква много повече, отколкото ако и той беше поел някаква отговорност с хора вътре в този кабинет. Добре, от политическа, от политологична гледна точка Продължаваме промяната. Не се ли поставят в самите себе си в доста неудобно положение, да искат ярки политически фигури? Да, но това си е техния риск. Не е нито на господин Колев, нито на Калина, нито ваш, нито мой. Те си поемат риск. При едни предсрочни избори може наистина да се сринат. Обаче, ако успеят да овладеят тази ситуация, да успокоят хората, да покажат, че могат да управляват, всъщност могат и да спечелят от това. Затова поемат огромен риск, да, но пък поемат и възможностите да спечелят от това. Не казвам, че са задължителни тези неща. Но това е. Те са като бизнесмени, особено Кирил Петков и Асен Василев, рискови играчи. Като фонд за рисков капитал, аз съм го наричал така от известно време. Добре. Да, Калина Крумова. Въпросът ми беше да е дали държавата може да се разглежда като фирма. Не, те разглежда така политиката. Това е проблема. Добре. А иначе държавата не може да се разглежда като такова нещо. Калина. В продължение на това, което господин Киряков каза за правителството на всяка цена, това за мен, на мен започва да ми прилича малко на тези, за съжаление, многобройни семейства, които са семейства, за пример, пред хората и остават заедно заради децата, пък вкъщи не могат да се гледат. Само че в случая децата, сиреч избирателите, аз мисля, че са вече големи хора със своите нужди, със своите усещания и надявам се със своя акъл, които могат да разберат дали тези хора има смисъл да остават заедно или няма смисъл да остават заедно и дали това всъщност е семейство или е едно ОД или фирма, или някаква друга... И двете формации... През семейна терапия. И двете формации обаче си го признаха публично. Ние ще понесем тежка политическа... И двете формации, не само едната, не друга. Това е същото. Едните казват, ние ще го направим в името на България. Семействата казват, ние ще го направим в името на децата. Аз лично за себе си не го разбирам. И само искам да допълня нещо, защото на мен е много важно да сме пунктуални. Един цитат, който не беше включен в видеото, а то от Кирил Петков, защото е важно все пак. Това е ключов играч. След като стане известно изявлението на президента за целувката, важно е да имаме редовно правителство, което си държи на ценностната система и ще заведе България напред там, където много хора не искат да бъде. Само две бележки имам. След изтеклия разговор миналата седмица, мисля, че употребата на ценностна система в устата на хора, които си разпределяха държавата, не е особено уместна. Това е моето лично мнение. Аз съм поканена като коментатор. И второ, не знам дали някой е забелязал от политиците, но тя
България в момента е на същото място, там където много хора не искат да бъде. Така че наистина апелирам политиците в тази много крехка обстановка много добре да си мерят приказките. Да, господин Колев. Определено в този цитат господин Петков е прав. Значи, те искат да заведат страната там, където мнозина не искат да бъдат. И после се учудват защо хората казват, че не ги искат. Ами, не искаме да ни водите там, където ние не искаме, казват те. В този смисъл, може би това е някакво прозрение на господин Петков. А пък, що се отнася до другото? Вижте, идеята, че едва ли не, щом е необходимо и хубаво би било да има редовно правителство, то тогава значи, че ние трябва да приемем това правителство, за мен изглежда безумно. Съжалявам, може би до някъде приповтарям господин Карадая, който каза, да, вярно е, че е хубаво да има редовно правителство, но наистина ли искаме да овластим тези хора, които чухме, които видяхме, които виждаме какво искат да направят, искаме да ги овластим да водят страната. Защото всичко това, което се случва в последно време, наистина изглежда като едно безумие. Казват ни, това, което сте чули, всъщност не сте го чули, то не е вярно. Чакай, чул го със собствените си очи. Няма, не е вярно. Това, което е вярно, обаче, ми изглежда ненормално. Така, не. Това е вярно, ама то така е нормално, съвсем нормално, така си се говори. Докато едва ли не почва да се размива границата между нормално и ненормално. Докато се стигне до, в крайна сметка, едно безумие, партията, която има между способници признания между 7 и 10% обществена подкрепа, която няма парламентарна подкрепа, претендира да владее 100% от властта. А ние това предстои да видим. И това нещо се декларира в името на демокрацията, моля ти се. В името на отговарянето на интересите на широките народни маси. И тъй като ти нямаш, разбира се, и партийна и обществена подкрепа, ти за какво се хващаш? Ами ние имаме подкрепата на посолствата. Ема това не е ли противовес за вашата теза от предния път, че за едната коалиция има 500-600 хиляди, за другата има толкова, почти толкова. Те не изразяват ли мнението на своите избиратели? Ако се направите сметка, ще видите, че абсолютно точно са си сметнали между 7 и 10% от избирателите на страната. Това е за Продължаваме промяната, говорите обаче. Конкретно. Не, говоря в случая за 10%, включва и двете формации. А пък, що се отнася до процент от представителството, имат 15%. Да. Но и всичкото това нещо, цялото това безумие, нали, където първата партия се отказва в името на втората обаче ще каза, да искам цялата власт и вие въобще гледате си работата и чуваме ние как се сговарят, нали, за как ще отрядат главите на тея, на тея, на тея и как ще вземат цялата власт. Всичко това нещо подвежда тия поглед на така наречените евроатлантически партньори и ви казвате, това е нормално, бе. Какво по-нормално от това? Това е в името на демокрацията, на евроатлантическите ценности и евроатлантическата ориентация на страната. Господи, това ли е нормално? Това ли наистина... Господин Киряков започна, че е разумно, вие казвате, че е безумно. Не, това ли наистина искаме да се случи? Да, аз съм за да има редовно правителство. Да, нямам нищо против да правите откровена коалиция. Но да ми играете по този безумен начин и да ме правите на маймуна, извиняйте, не съм съгласен. Никой не пречи, между другото, на ДПС да бъде дори и яростна опозиция. Никой не пречи на БСП да бъде яростна опозиция. Никой не пречи и на ГЕРБ, ако не и хареса това управление, да се откаже. Включително и на Продължаване промяната, ако види, че не върви както трябва работата до слука с ГЕРБ, да се откажат от управлението. Затова казах, че трябва да им се даде най-малкото възможност да направят нещо. Какво ще направят, това си е тяхна работа. Точно това се ужасява огромната част Не трябва да се ужасявате от това, защото другото е избори и нови кряканици, нови плюеници, нови пари, които трябва да се дадат, нова предизборна кампания, в която ще се ужесточи това говорене. Това го гарантирам. Да, смяташ, че е по-добре да рискуваме с
това, което знаеме какво е, колкото и отвратително да ни изглежда, вместо да рискуваме да тръгнем в една посока да търсим нещо друго. Никой не задължава и никой не казва, че 100% от властта ще бъде в ръцете на Продължаване промяната. Дори абсолютният монарх, много добре го знаете, не притежава 100% от властта. А те не са абсолютни монарси. Това е демокрация, в която има някакво разделение на властите, първо, и второ, в парламента има достатъчно много партии, които, ето виждаме, Възраждане, ще излязат на трибуната, ще понабият някой друг депутат, ако е изгафил, ще направят някой въргал с министър. Няма проблем, очевидно това е нормално, очевидно се привижда като нещо окей. Случай не мога да се съгласа, защото очевидно става, извинявай, Клина, само за малко. Значи тук ясно се вижда, че бати Бойко е прегънат, нали, малко ли много натискан, принуден да дали са се по един или друг начин, да влиза в една противоестествена от всяка гледна точка коалиция. Противоестествена от всяка гледна точка, поставена по този начин. Да дирижира 100% на властта на другата партия, без да участва той, бидейки първа партия. И казваш, че има разделение на властите, има парламентарна власт и така нататък. Добре, сега го натискат ГЕРБ да приеме това правителство. А после, когато той е прието, няма ли пак отново да ги натискат, да не си оттеглят подкрепата? Да седат и да слушкат, за да не ги взият. Това казах, че когато Бойко Борисов е спокоен за собствената си сигурност, т.е. че няма да го арестуват на следващия ден, той ще може да се откаже спокойно. Влизаме в хипотези. Едно изречение от Калина, за да преминем към същата тема. Аз искам винаги, когато може да намираме позитивното. Намирам за много позитивно, че най-накрая благодарение на Кирил Петков ние имаме в целият този хаос на масата словосъчетанието ценностна система. И мисля, че би било много полезно преди съставянето на правителство евентуално да бъде изяснено от двете коалиции, които ще управляват, що е то ценностна система, защото хора, които не си вярват, може би доверието не влиза в това понятие. Мисля, че за електората би било много полезно. Може би трябва наистина да се разсъждава върху някакви документи между двете формации, а не малко да, върху думи. Но в Деня на детето ще говорим за рекордьор второкласничка по четене след малко. Гледате и слушате Пресечна точка и в Деня на детето третата ни тема. Виктория Байрактарова от Хасково е едно от най-четящите деца у нас. Тя едва във втори клас, но през миналата година успяла да прочете 552 книги. Заради това е получила и наградата Читател на годината от регионалната библиотека в града. Виктория научава буквите много преди да пристъпи училищния праг, а още в първи клас започва да идва в библиотеката всяка седмица. И малко по малко, за една година успява да вземе 552 книги. Мама ми чете всяка вечер по една книжка. И аз, когато се научих да чета, и аз започнах да чета. Аз първо, като се прибера от училище, си пиша домашните и след това чета книжки. Когато беше на две, като я заведахме да си избере подарък от всички играчки, тя избра една книжка. С четенето виждам, че и помага първо много в училище, второ човек се възпитава по друг начин. Освен, че ставаш по-умен, по-интелигентен, развиваш се. Пръв ще говори социология, баща на 4 деца, Колю Колев. Сега те си остават деца, нищо, че са големи вече. Това, което видяхме, все повече и повече ще бъде екзотика. Тъй като ясно се вижда, нали, тук казва това момиченце, чудесно чете книжки, но все повече и повече това ще бъде екзотика и все повече и повече четенето ще бъде заменено с така, видео контактуване. В този смисъл, без необходимата дълбочина, което осигурява четенето на литература. Това е, за съжаление, бъдещето, независимо от разни такива светли примери, което означава, че ще имаме все по, нека да го речем, плоско, двоизмерни, по-плоски двоизмерни същества човешки, с все по-малко въображение, които все по-малко ще разчитат на това, което те сами могат да измислят, ще го заменят с това, което
могат да видят. Да видят или някой друг да измисля вместо тях. Или евентуално някой друг да измисли вместо тях. За съжаление, това е тъжното бъдеще. Сега не можем като динозаврите да стенем и да кажем, е тук ужасно, гледай какво се случва. Нали, идват някакви други същества. Но това е бъдещето, за съжаление. И добре, не виждам какво може да се направи. Господин Кряхов? Всъщност за четящи деца трябва да има четящи родители. Аз ще дам пример с мене. Аз постоянно чета, вкъщи имам доста голяма библиотека и дъщеря ми като ме гледа така и започва да се пали за четенето, включително си направи карта за библиотека и взе да си взима книги и да чете. Затова казвам, че за да има четящи деца, трябва да има четящи родители. Трябва да има деца, родители, които възпитават такава култура от детето. Култура да се интересува от текста. Първо, а не текста обаче в телефона, не образа от телефона, а текста от книгата. Пак казвам, детето трябва да расте в такава среда. Да вижда книгата, да вижда колко е важна, да разбира колко е важно знанието. Между другото, има всякакви книги. Има и... Разбира се, да. Меко казано, буклук книжен. Но ако детето е постоянно в такава среда, с четящи родители или с родители, пак казвам, които възпитават такъв тип отношение към книгата, към знанието, детето ще израсте... Само един пример да така, дам като родители, във връзка с средата. Изследвания, данни. 70% от пълнолетните в България не са прочели нито една книга в рамките на една година. Така че идеята, че зависи от средата, сигурно е вярно. Само, че средата се променя. Средата се променя. Самия аз подменям средата. Аз преди ходих да купувам книги на площад Славейков. И полека-лека почвам да кажа, чакай сега, аз не съм най-бедният човек, но тези книги са много скъпи. Аз не мога да си го позволявам. Добре, нека да завърши Калина обаче, да видим дали по-оптимистично. Аз просто ще допълня господин Колев, защото тези 70% млади българи няма как да са прочели една книга в живота си, ако, както сочи статистиката, всеки пети българин няма вкъщи книги или има до 10 книги. А пък 12% от българите изобщо не се вълнуват от четенето. Така че няма смисъл да прехвърляме от здравата глава на болната, да кажем, че някой е виновен, че книгите са много скъпи или пък, че може да се прочете на компютър. Не е така. Това, което каза господин Киряков, е точно така. Родителите трябва да бъдем примера, а децата трябва да бъдат най-добрите ни учители. Днес имаме празник, все пак да ги поздравим. Да, и може би... И може би класните ръководители трябва да спрат да водят децата си в Народното събрание на 1 юни, да ги водят в библиотеките или на други места. Да. Не ни пропускайте и утре по същото време.